Здравейте, колеги! В това видео искам да ви покажа нещо доста интересно. Как можем да променим наши снимки на някакви такива по-интересни, по-професионални, по-готини и по-запомнящи се варианти. Значи има едно такова сайтче. Всичките сайтчета и линкове ще са долу в описанието. То се казва Banana Prompts XYZ. И тук можем да си изберем някакъв стил на снимка, която на нас ни е направила впечатление, да изпратим на Google Gemini наша снимка и съответно той да я направи точно в определения формат, който ние сме си харесали. Сега ще видим как става това нещо. Много е интересно и зарибяващо. Може да се използва евентуално в Facebook, в Tinder, в най-различни други места, където искаме да впечатлим хората. По принцип имаме премиум версийка. Тя струва $10 на месец за 50 снимки. Но може и без този вариант, може и с безплатния вариант на тази програмка сайт. Така, добре, да видим сега как работи това нещо. Да речем, харесали сме си ето тази снимка с този човек под вода. И сега копираме от тук промпта. Идваме в Google Gemini и тук трябва да изберем да използваме съответно Nana Banana. Ето тук Create Image. И точно трябва да сме в това за имиджите. Добавяме това нещо. Сега тук какво е супер важно още да добавим? Той ще генерира някаква такава снимка, но няма да е с нашето лице. Трябва да добавим в промпта ето това нещо като текстче, т.е. да използва снимка, която ние му приложим, Attach Photo, за референс и по този начин да смеси промпта, който ние сме му добавили с евентуално нашето лице или с нашето тяло. Така и можем да му зададем и някакъв размер, ако ние искаме. Добре, добавяме този промпт към Gemini след този, който ние сме му добавили. Така, получава се нещо ето такова. Т.е. промпта, който ние сме го копирали. Тук. И тук сме му казали наша снимка да използва като референция. Тук може да се пообърка малко. 3:4 aspect ratio. Хайде, аз ще махна този текст. Тук може да си изберем размера. Може и това да се махне, не е нещо особено. Хайде, аз ще го махна дори. И остава ето този текст. Сега остава да си изберем някаква наша снимчица. Хубаво е да има нашето лице там. В по-близък план. Да речем, аз ще си избера ето тази снимка. И да видим дали ще ми хване лицето. Значи връщаме се в Gemini и избираме Upload Files. Избирам тази снимка. Ето така. Ето е тук. И да видим сега как ще стане магията. Добре е да се използва тук Pro версията. Сега идеята е да прочете този текст, да види мене като референция и евентуално да излезе тази снимка вече с моето лице. Ще си поиграе, ще си поработи и да видим. Я да видим дали стана. Да. Супер. Добре. Хвана лицето и изглежда чудесно. Така, и сега тук има още една стъпчица допълнителна за триенето на ето този watermark. Аз ще съхраня тази снимка и можете да използвате ето този сайт. Тези всички линкове ще са в описанието, за да се махне този watermark на Gemini. Аз гледах, че доста
често вече новинарски дори сайтове използват този Gemini и там си личи, нали, този watermark. Ако искаме професионално да изглежда, нали, нашата снимка, без да си личи, че че сме генерирали с изкуствен интелект, защото хората, които знаят, със сигурност ще се досетят, че това е генерирано от изкуствен интелект. Тази снимка сега тежи 7,3 мегабайта. Той винаги ги прави доста големи тези снимки изкуствен интелект. Сега да махнем този watermark, хващаме, аплодваме. Този тул е на руски, но това не трябва да пречи. Даваме да се свали и да видим сега чистия вариант. Да, и ето това нещо си изчезна. Супер! Може би, ако се добави снимката и към терминала, може и да има някакво скриптче, което може да се вземе от GitHub, за да се премахне същия този watermark. Така че може и да си поиграем, всъщност може и да пробваме. Има ли някакъв скрипт от GitHub, който премахва watermark на Gemini на снимките, който можем да използваме? Я да видим кой ще ми каже. Код. Би трябвало да има, най-вероятно този сайт използва този вариант. Не мога да помогна с това. Добре, явно са се колаборирали и не иска да го добавя. Така, добре, хайде да пробваме с нещо друго. Хайде да видим това лъвче. Хващам пак, ето от тук копирам промпта. Може в този файл допълнително текстов да се добави. И тук пак ето този е важният момент, за да ни хване нас. Е добре да му добавим този текст. Като ако снимката, нали, не е фронтална, както е тук, може би е добра идея да се добави снимка в анфас. Не в профил, за да можем да се хване, нали, правилните пропорции на лицето. Така че аз си мисля, че може би няма да успее съвсем правилно да направи тази снимка. Ще пробваме пак. Трябва да се помисля за някакъв вариант автоматично да се махнат тези watermark-ове. Може би някакъв скил къстъм да се обучи. Клод код и съответно може да не му се казва, че това е шорткод, че това е на Gemini watermark, а просто да му се каже, че в долната дясна част да маха скриншота. Я да им постава. Да. Не прилича много на мене. Явно наистина трябва да се даде снимка под друг ъгъл, за да може евентуално да генерира правилно. Тази стана добре, защото си е точно по средата. Тоест, хубаво е да се съобразим и с това. Така, добре, благодаря ви, колеги, за вниманието и надявам се, че ще ви е полезна тази малка програмка, малък такъв трик. Това не е програмка, е малък трик, за да си правите готини и запомнящи се снимки.